Здравейте, аз съм Калуян Минков, това е моят първи влог и днес искам да поговорим за приемната грижа. Значи аз съм член на Българския младежки червен кръст и преди 2 или 3 седмици бях на обучение в Пловдив с моят клуб и разбрах, че това е нещо много сериозно. Да бъдеш приемен родител е една много сериозна и отговорна задача. Твоята цел е да приемеш човек в семейството си, да го отгледаш, да го възпиташ, да го храниш, да го подсумниш, да му дадеш любов, щастие. Това е много отговорна задача. Това не е просто да отиш в магазина, да си избереш хляб или круасан или каквото и да е. Това е човек и трябва да си много отговорен. Мога да кажа, че това не е работа за всеки. Също така има разлика между приемен родител и осиновател. Разликата е, че приемният родител няма пълни права на детето, а осинователя има законни права като биологичен родител. Също така важно е, че има два вида приемни родители. Единият вид е, че можеш да си приемен родител, да работиш работа и също така да отглеждаш дете. Това са непрофесионалните приемни родители. А професионалните приемни родители са хора, които главната е цел и не могат да работят друга работа, е да отгледат това дете, да му дадат дом, семейство, подкрепа и така нататък. Също така, по моите наблюдения, проучвания в интернет и разговор с хора, които разбират приемна грижа, разбрах, че приемни родители в България това е едно много срещано, как да кажа, безотговорно отглеждане на децата. Това е един, според мен, много лесен начин за изкарване на пари, защото най-лесно е да покажеш един богат дом, да покажеш, че имаш хубава работа и да вземеш едно дете и най-лесно е да го оставиш на улицата, да прибираш издръжките и да взимаш заплатата си. Това, между другото, се случва не само в България, и навън, и в Америка, и в Англия, и в Германия, навсякъде в целия свят. Това, според мен, е много жалко. Според мен, да бъдеш приемен родител е много голяма привилегия, чест. Много от хората, или поне някаква част от тях, стават приемни родители, защото няма как да създадат дете. И трябва да го приемат. Главната цел на детето е да разбере, че не е добре да бъде прехвърлен от институция в институция, а да бъде, как да го обясня. Например, отивате в Даскал и сте в клас с повече от 15 човека или 20, ако ще и 30. И когато влезе един учител, той не може да обърне на абсолютно всеки еднакво внимание. Той обръща някаква част внимание. Докато, например, като отидеш на урок и дори сте и 3 човека, дори да си само ти обръщат специално внимание само на теб и работят
специално върху твоите възможности и задачи. Така и с приемната грижа. Значи, децата, които са поставени в дом за сираци или са в институциите и чакат да бъдат приемени, те не са лоши деца. Те може да са различни. С какво са различни? Нима те не са хора. Нима те нямат ежедневните нужди, които всички ние имаме. Нима те не ходят на училище. Нима те не се хранят. Те са хора като всички нас. Всички сме хора, всички сме равни, няма перфектни. Има само хора, които грешат и хора, които обичат да ги обиждат и да ги винят за това, без да имат основателна причина, което според мен е адски грешно. И постоянно всеки ден срещам такива хора и ми е много жал за тях. И се надявам един ден те да се оправят и тук да им влезне малко силово вещество. Значи, искам да кажа, че въпреки че този клип стана сигурно вече не мога да видя колко, сигурно вече има 10 минути. Искам да кажа това, че тези деца са като всички нас. Единственото различно е, че ние мънкаме за абсолютно тъпи проблеми, които дори не са проблеми. Това са някакви наши капризи. Като например нещо от сорта на днеска не ми оставиха пари за даскало, или нямам интернет, или не мога да си влезна в Фейсбука, или някакви такива тъпи неща, като не се замисляме, че там отвън има хора, които нямат какво да ядат, няма къде да живеят, няма родител, който вечерта, докато са се отвели, да ги завие, да ги прегърне, да ги целуне за лека нощ, да им каже колко ги обича, да им го покаже. А вие мрънкате, що нямате смартфон и що не можете да си влезнете в Фейсбука. Хора, това не са проблеми, това са капризи, вие сте, това са глизоти. Трябва малко да стъпите на краката си, да осъзнаете кои сте и къде се намирате, да осъзнаете, че вярно е, че не може да имате проблемите на хората, но можете да проблемите, да помогнете за разрешаването на тези проблеми. Вие сте малки. Не можете да имате, да приемете дете. Също забравяй да мъкна, че трябва да имаш 18, да имаш работа и трябва да имаш дом, за да станеш приемен родител. А това, което исках да довърша е, че вие сте под 18. Или поне някаква част от вас, които ще гледат това видео. И не можете да вземете приемно дете. Но защо? След като научите много за приемната грижа и ако наистина ви хареса този начин за помощ, този зов за помощ, не започнете да я разпространявате, така ще допринесете за човек, който няма дом и няма семейство. Също така исках да кажа, че за две думи казвам и свършвам, че каквото може да направи човек, никой друг не може да му го направи. Нищо не ни коства да се обединим. Дори двама човека от вас да се обединят само. И да се позаинтересуват за приемната грижа и да намерят някаква аудитория от хора, ако щеш, по центъра на града, които да им разкажете за приемната грижа, да им разкажете колко добро дело е и колко могат да помогнат на това. Може и 100 човека да го направят, може и 1000 човека да го направят, да не помогнете на нито едно дете. Но ако не опитате, няма да видите резултат. И дори да не знаете дали сте помогнали или не. Ако сте помогнали, според мен, този, който е горе, няма да остави това без да ви го върне.
В смисъл такъв, че всяко добро се заплаща и това не е намек, че да намериш на 1000 деца приемни родители и Бог да ти прати 50 айфона, например. Правиш го със себе си, за да знаеш, че си добър човек, че си направил нещо добро, а не просто всеки ден да хледничиш колко трудно е в даскал, колко е скучно, да хледничиш, че нямаш, например, iPhone или че нямаш интернет. Това е от мен. Аз бях Калян. Ще се радвам отдолу да напишете вашите коментари. Ако ви е харесало моето видео, да го харесате и ако много ви го е харесал, можете да го споделите във вашите Facebook, Twitter, Ask профили. Ще бъда така изненада. Благодаря ви много. Аз бях Калян Минков, а това беше влогът за приемната грижа. Адиос!